Светът е огромно място, пълно с чудеса, но дори Земята бледнее в сравнение с чудесата на Вселената. Хората са видели много малка част. Всяка година обаче учените научават много нови интересни неща за космоса. Подземно езеро на Марс, комета с алкохол и замръзнала вода на Луната, направете си по един чай или кафе и ви желая приятно гледане. Звезда зомби. През 2017 година списание Nature публикува проучване за експлозия на звезда, която е известна като свръхнова. Не всички звезди експлодират, но тези, които са 8 пъти по-големи от Слънцето, има вероятност да експлодират. Но какво е толкова необичайното за тази свръхнова звезда? Обикновено свръхновите достигат максимална яркост и изчезват за около 100 дни, но свръхновата звезда съществува поне 2 години и тя не е огаснала, а е станала още по-ярка с времето. През 54-та година учените забелязват свръхнова в същия регион. Ако се окаже същата свръхнова, тогава тази зомби звезда експлодира повече от 60 години. Може би тя е 30 пъти по-тежка от Слънцето. В този случай може да се превърне във въртяща се неутронна звезда, което означава, че звезди с такива размери се формират и сега. Тоест не всички от тях са достигнали окончателната си форма преди милиарди години. Подземно езеро на Марс. С помощта на камъни учените са установили, че на Марс има вода, но само под формата на лед и водна пара. Има обаче малко доказателства, че тя съществува и в момента. Всичко това се е променило през 2018 година, след новите изследвания, от които се е разбрало, че на Марс има течна вода. Те са използвали радар, наречен Марсис. При проверката са установили, че се намира под дебел слой лед на южният полюс на червената планета. Там са забелязали нещо подобно на подземно езеро, било и широко около 20 км. И ако това наистина е езеро, това означава, че Марс е подходящ за живот, включително и за хората. Далечна. През 2018 година учени са открили планета Джудже VG18, най-отдалеченото тяло в Слънчевата система, поради което се е нарекли Далечна. Това е единственият обект, който се върти на разстояние, което е 100 пъти по-голямо от разстоянието от Земята до Слънцето. Тоест тази планета прави пълен оборот около Слънцето за повече от 1000 години. Но има още един интересен момент. Тази планета Джудже е намерена в район, където се намират други отдалечени обекти и всички те имат подобни орбити. Ако учените потвърдят, че тази планета се върти по същият начин като тях, това ще докаже, че нещо управлява тези орбити. Първата екзолуна. Космическо тяло, обикалящо около по-голямо тяло, е спътник, а тяло, обикалящо около планета извън нашата Слънчева система, е екзолуна. През 2018 година Алекс Течи и Дейвид Кипинг са публикували проучване за първа открита екзолуна. Тя се върти около планета, която се намира на разстояние от 8000 светлинни години. Това е около 9,5 трилиона километра. Ако учените потвърдят, че това е вярно, тогава можем да научим повече за свойствата на планетарните системи, различни от нашите. Ядрена паста. В 121-я брой на списание Psychical Review Letters за 2018 година е излязло проучване за може би най-трайният материал в Вселената – ядрената паста. Астрофизиците вярват, че го има в неутронните звезди – много плътни топки от неутрони, които възникват поради експлозията на звезди, които са по-големи от Слънцето. Използвайки симулации и знания за свойствата на неутронните звезди, учените са успели да определят силата на ядрената паста. Ще са необходими 10 милиарда пъти повече сила, за да се разруши стоманата и да се щупи една част от това вещество. Ако това наистина съществува, тогава астрофизиците ще могат да тестват теории и модели на неутронните звезди. Включително ще могат да разберат в кой момент звездата започва да се разпада. TRAPPIST-1e. През 2018 година проучване от Journal of Astrophysics отбелязва, че една от планетите, обикаляща около звездата TRAPPIST-1, може да поддържа живот. Той е на 39 светлинни години или по-точно 370 трилиона километра от Земята и всъщност е по-малко от нашето Слънце. По-специално тази звезда има 7 скалисти планети, приблизително с размерите на Земята. Един от тях е TRAPPIST-1e. На повърхността може да има вода и кислород. Учените ще могат да разберат по-добре еволюцията на планетите, ако изучават по-подробно TRAPPIST-1, която също ще им помогне да определят процесите, които правят планетите обитаеми, както Земята. Прахови луни. През 2019 година Кралското астрономическо дружество е публикувало две проучвания за прашни луни. За да разберете това явление, трябва да знаете какви са точките на Лагранж. Това са 5 точки в пространството, които балансират гравитационното привличане между Земята и Луната. Две от тях са L4 и L5. Ако космическото тяло се намира в тези точки,
те няма да променят своята позиция и ще останат на около 384 000 км от Земята и Луната, тъй като силите на гравитацията са стабилни. През 61-ва година астронавтът Казимеш Корделевски е заявил, че в L5 има два прахообразни облака, които обикарят около Земята по абсолютно същият начин, както Луната. Въпреки това, съществуването на тези прашни луни, които сега се наричат Корделевски облаци, са под въпрос, но благодарение на компютърните модели и новите телескопи, учените най-накрая са успели да ги забележат. Това е хвърлило светлина върху космическите обекти, които са били по-далеч от Луната, но са останали незабелязани и неизследвани. Немезида. Според една теория, всички звезди имат спътници. Учените отдавна вярват, че Слънцето и неговият близнак са причините за катастрофите на Земята. Един вид, когато кометите се привличат един към друг, те излизат от орбита и падат на Земята. Това е можело да доведе до масово изчезване, както е било и при динозаврите. Именно заради това учените са нарекли спътника отмъщение, но според кралското астрономическо дружество, може би спътника не е чак толкова страшен, колкото е изглеждал. Това е променило начина, по който мислим за раждането на звездите. Оказва се, че те не се раждат сами, а звездите са спътници, не толкова опасни за близките обекти. Замръзнала вода на Луната. Предишни изследвания на Луната предполагат, че на нея има лед, но учените за първи път имат пряко доказателство за замръзнала вода. Учените са публикували проучване в списанието на Националната академия на науките на САЩ през 2018 година, използвайки данни, получени от спектрометъра на картографа М3. Те са успели да отделят замръзналата вода от други форми на лед. Учените са открили древен лед на полюсите на Луната, по-специално в студените кратери, където не получават пряка светлина. Ако се научим да превръщаме леда от Луната в ракетно гориво, Луната може да бъде идеалният ресурс за космически пътувания. През 2009 година учените са открили най-големият пръстен в Слънчевата система с помощта на телескопа Шпицер. Те са успели да видят пръстен около Сатурн с дебелина повече от 2 милиона километра. Неговият обхват е бил 128 пъти по-голям от радиуса на Сатурн, впечатляващ със своите 58 000 км. Пръстенът вероятно е пълен с отломки. Какво крие този пръстен и как се е образувал до ден днешен не е известно. Планета подобна на Земята. Друго проучване, публикувано през 2017 година, разглежда планета извън нашата Слънчева система. Открита е с помощта на спектрографа Харпс в Чили, наречена ROS-128b, и може да има условия за живот. Тя е 30% по-голяма от Земята, получава 38% повече светлина и обикаля около звездата без изблици. Делят ни 11 светлини години, но това е много близка планета. Остава да разберем дали има вода върху нея и дали можем да се пренаселим да живеем там. Оумуамуа. През 2017 година учените са открили много необичайен обект. Той се движил със скорост от 92 000 км в час. По-късно са го кръстили Оумуамуа и това е бил първият междузвезден обект, забелязан да лети през нашата система. Дължината му е достигала до 800 метра и е била под формата на пура, но никой не е разбрал какво точно е било това. Повечето учени смятат, че това е астероид, зомби комета или дори извънземен кораб. Може би това е доказателство за панспермията. Това е хипотеза, която гласи, че животът на Земята е започнал благодарение на организъм, донесен от космически тела. Произхода на златото. През 2017 година астрономите са открили откъде идват елементите като злато, платина и уран. С помощта на обсерваторията Лига и детектора Вирга, те са открили сблъскващи се неутрони звезди на разстояние от 130 милиона светлини години от Земята. Тези звезди са толкова тежки, че сблъсък с тях могат да причинят гравитационни вълни и да образуват тежки елементи. По-рано се е смятало, че повечето от тези елементи се появяват по други причини, но се оказва, че това не е така. Изображение на черна дупка. Може би най-важното скорошно откритие е било направено през 2019 година. Това е бил съвместен проект с повече от 200 учени, които са използвали телескопът Horizon Event, който използва 5 петабайта данни от телескопите по цял свят. Проектът е отнял 2 години, но учените все пак са успели да създадат първото изображение на свръхмасивна черна дупка. Технически това не е самата черна дупка. Факт е, че е невъзможно да се види, тъй като поглъща всичко, дори и светлината. Виждаме нейният силует. Това е визуално доказателство за съществуването на черни дупки. Това, което попадне в тях, вече не може да се върне. Horizon Event ще позволи да се провери теорията на относителността на Айнщайн. Според нея, обектите с размерите на черна дупка трябва да бъдат сферични, с пръстенообразна форма и заобиколени от тъмнина. Учените ги очакват още много работа.